Айде да видим китайците малко сега. Ето го, той е чисто нов. С всички възможни екстри. Панорами, следе на ленти. Абе, каквото сетиш. На 10 000 км е. На 13 000. По-точно. И сега гледаме седалката. Тя е двуцветна с изкуствена кожа, бели шевове, добре ушита. Ето тук как изглежда. Ел седалка. Естествено няма повдигане само на предната част, тук тази функция на бутона я няма. Така, това е 13 000 км. Сега ще видим един по-стар, не знам на колко километра е точно. Така, той е на 179 000. Той е предишния модел. Не е с такива чак екстри. Кожата се предполага, че е същата. Напипане е същата. Ето я на 179 000 км, какво представлява. Абсолютно сцепена и тук пушева е съсипана напълно. И да кажем, че не е максимално сплескана. Другата е добра. Вулана ето го, натурален. И то няма тази функция. А, то има. Значи стари китаец е по-добър от новия. То има, дига се само предната част на седалката. И задната като цяло. Е, значи стари китаец би новия. Ето, това е истинската седалка. Стария това го не... новия това го нема. Е, това не го очаквах. Тук е спукана обаче. Видела е напрежение и е спукана пластмасата. Ама те са свикнали и много им харесва. Значи стария китайц е по-хубава седалка от по-новия. Това е шок. По-хубава като функции. Иначе като кожа е същата. И сега тук имаме Маздата. Тя е най-стара от тия китайци и е на 253 000 км. Ето е кожата как е. Бяла при това. Като за 253 000, уния ще им се разпори напълно стара. И тук седалката естествено има нормална функция. Да се дигне само отпред. Това най-новия китаец го е спестил, обаче стария го има. Така, това са разликите.